Не е чувство ли? Така е. Връщам контролните. Вие сте преписвали. Моля, не! Значи, можете си да ни вали оса тук на страна си, имате и същи грешки. Няма как. Това са 4 отговора, абсолютно и същи грешки. Това не е само важно. В днешния епизод ще видите. Кой е Той! Кой бе? Кой бе? Кой? Моля, не спи! Къде отивате? Извинете! Извинете! Извинете, имам въпрос. Къде отивате? Как така ние сме преписали, бе? Ти знаеш ли нашата оценка? Здравейте, уважаеми зрители и добре дошли в съдебен сбор. Днес сме се събрали тук, за да обсъдим случая по делото на госпожа Ана Калчева, която съди своя собствен клас за преписване. Тя е представена от адвокат Дия Стойкова. Ответците са представени от Веселин Николов и неговия адвокат Христо Вилков. Каня страната на ищецата да предостави своите доводи. Lass die Klage beginnen. Като за начало искам да отбележа, че всички ученици имат еднакви решения и еднакви грешки. А както и госпожа Калчева би потвърдила, това е чудесен начин за залавяне на преписвач. Сега госпожа Калчева ще покаже тестовете на съдията. Господин съдия, възразявам. Спокойно, аз ще изслушам. Като за начало, господин съдия, всички решаваме едни и същи задачи, учили сме от един и същи учител, че даже от един и същи учебник. Нормално да имаме еднакви решения, даже и еднакви грешки. Пълно безобразие. Няма как да се очаква такова нещо. Отхвърлям довода, моля, продължете. И сега, уважаеми зрители, нека да видим интервютата, които колегата Жоро Игнатов проведе с учениците на госпожа Калчева. Добър ден, Жоро Игнатов, съм от съдебен спор и днес сме тук да проверим дали твърдението на класа на 12 га Ана Калчева е вярно. Тя каза, че нейния клас са преписали на теста по математика. Добър ден! Извинете! Вярно ли сте преписал на теста по математика? Какъв тест? Теста по математика вашата класна, Ана Калчева, твърди, че сте преписал. Не, ама знам кой е преписал на теста. Кой е преписал? Кой бе? Кой бе? Кой? Моля, не се бийте, не се бийте! Вярно ли сте преписал? Не е вярно. Онова че с червеното яке, той беше. Извинете. Добър ден. Вярно ли сте преписал на теста по математика? Моля, Добре, добър ден. Предполагам, вие сте от този клас. Да. Вярно ли сте преписал на теста по математика? Какъв тест? Теста по математика. Ти май се объркал класа моето учи. От кой клас сте? Интересно да лъжиш. Хареса? Да. Добър ден. Вярно ли сте преписал? Извинете. Здравейте! Добре дошли в Къстъм Кац. Смятате как може да проектирате, създавате и иновирате. Проект от дизайнер или поръчка от галерия? Да, благодаря ви. Благодаря. Получих информация, че тук са събрали момичета от 12 га клас, също са обвинени в преписване на теста по математика. Сега ще видим дали това е вярно. Добър ден, извинете. Какво правите тук? Пием кафенци, какво да правим? А вярно ли ще преписали на теста по математика? Моля, като сте обвинени. Това е абсурдно. Ние учим в най-елитната гимназия. Няма нищо такова. Твърдите, че не сте преписали, значи имате знания по математика. Разбира се. Добре, например 19 плюс 9 колко е? Такива елементарни въпроси създаваш 37 очевидно. Да. 3 на 2, например? Всеки знае, че 3 на 2, 80 е в стил. Извинявайте, ако може да пренесем интервюто, защото имаме една важна работа. Къде отивате? Извинете, имам въпрос. Къде отивате? Извинете. Храната ни дойде! Да, благодаря ви, да. Извинявам се. Запътил съм се към стаята на 12 клас, за да проверим дали наистина твърдението на Ана Калчева е вярно, дали са преписали на теста по математика. Здравейте, 12 га. Вярно ли, че сте преписали на теста по математика? Как така ние сме преписали, бе? Ти знаеш ли нашата оценка колко са Моля ви! Преписване, че видя ми оценка. Ама не знам да съм преписала. Ама махай си микрофона. Здравейте, вие вярно ли сте преписали? Не, какво занимаваш да писаш? Не, сигурно не са изобщо. Извинете. Ти си мислиш, че не е нужно да преписвам. Какво се взимаш? Моля ви, нека успокоите. Абе, не. Въз основа на уликите
случаите учениците най-вероятно са преписвали от телефоните си. Николай ми предаде този телефон 2001 година. Дали наистина е неговия телефон? Господин съдия, абсолютно недопустимо е това да се представя като доказателство, защото никой от нас не знае какво му е финансовото състояние на момчето. Недопустимо е да се говори така за финансовото състояние на хората. Руе, ich hätte Ruhe im Saal. Господин съдия, съществуват несъответствия в успеха на учениците. Примерно, Явор. Той има безупречна класна без нито една грешка, а пък оценките му са 3-2, 4-2. И момчето явно е седнало и се е научило. Не мога да разбера защо е толкова трудно го повярвате. Достатъчно. Отхвърлям иска. Закривам съдебния процес. Във всеки един клас има Явор. Не казвайте на Явор, че ще приписвате.